Ето сме оградили. Ето тук се вижда един орех как се оплел. Тук режеме малко до въжето но внимаваме. Махаме от това смъртка в център на банка. Не знам дали май не съм казал в началото. Защото по време на едни силни ветрове тук в края на миналата година, 25-та, корените са се дори почнали да се надигат. И в момента опасно се намира точно до музей Никола Вапцаров се вижда. Вижда се как е оплетен тук един орех. Орех е много близо до мене. И е точно на център, ето до център. Долу събираме клоните на зелената площа, после оттам ще се извадят. А дебелото ще го извадим на размери. По-тънката част на метър, а в по-ниската, където по-дебело изстава за материал на 4 метра. Ето сега тук се вижда как са оплетени клоните. Трябва да го издърпаме. И да го обърнем. Винаги всичко ще заплете. Така.
Точно. Ето ще видим. Надявам се. Да, то малко по-лесно си гледа. Едно от нещата, които ми харесва на дърветата, че офиса има много хубава гледка. Его център, сега ще видите. Само да разпитаме толкова. Окей. Разпитаме. Малко тук ще ви покажа. И какво е Лисиар Борис. Ето вижте какво се случва, като се търкат два клона. И двата клона нанасят и един на друг. Лисиар Борис банкото си, като Лисиар Борис навсякъде в чувството, нали? Ако гледаме от начина на работа, това какво се прави, нали, няма нищо по-специфично, но си има своите бонуси и това е планината и гледка. Ето от офиса, гледайте, става все по-хубава. Вече чихме над ореха. Това орех може би е над 200 години. Ето е църквата. Пистите. Северната част най-високите върхове е Спирин. Малко са скрити, но връх Вихрен се вижда, е там горе на равния. Главната улица, фонтаните вече се виждат, центъра, Народното читалище, общината, това е читалището и музей Никола Вапцаров. До момчетата всички са подредили и са готови за нови клони. Сега ще го пуснем. Оп. Един. Втори. Да не кажете, че не съм точен, ето. Трябва да ги пазим. Оп. Дотка. Малко внимателно с въжето. Другото, наскоро си изкъсах въжето с резачката. Едно аварийно дърво. Беше легнало и беше много трудно. Един наклон на 45 градуса трябваше да се събира. Честно казано, не е... Колко? Продължаваме клони.
Опа! Тук малко засенчих. Има няколко трика, като се режат клони. Чакай! Слон! Давай! Да се видиме. Да видим колко ми остава. Да, там може. Долу. Колегата ми подсказва колко още да се кача, за да отрежем върха. Много клони. Колкото по-нагоре се качва, смърч. Повечето пъти и клони стават повече. Но има някой случай. Тук не всъщност чак толкова много клони, но малко по-разредени са, да кажа. В случая този си е стандартен тип. Режа! Слон! Не казвам за всеки клон, не давам сигнал за всеки клон, тъй като сме обезопасили с лента навсякъде клон си. И имам един човек е там до лампата под клона, не се вижда, и роби от тази страна. Те също пазят да не минават хора, така че докато режат те са инструктирани да не минават със сигурност, дори и те самите. Сега в случая тази стената, тук са и другите, горе толкова високи. Малко гледка през клоните. Ето ги върха някъде там. Някакви клатят. Ще го пробваме на този диаметър, предполагам 3 метра връх не е. Ето да ви покажа какво си направих. Това устройство го направих само, сега ще ви покажа как се поставя. В случая тук ще го направим на стреме, като работим на малко товар, не е скъпо, да? Ето ще направим сега внимание. Тук ползваме ръжите. И завъртаме визуалната посока. Това не беше товарно мъже. Обаче стана. Много е лек, искам да върви. Няма да го натоварвам много тук. Ще вкарам само през едно първото. Направим спидвода.
Роби, ти си? Нит. Една. То е малко. Да. Това е добре. Долу го спирай. Готов ли си? Чак долу го спри.
Ето тук паметника. Коните са наредени. Това е предишното дърво. Всичките с дебелата страна от камалеята, те след малко ще ги дигнат. Използвахме коните за легло. Всъщност е тук за големия ствол, който е 6,40 дълъг. Наклона беше насам към ъгъла на камерата, но го обърнахме да бъде страна и да не оцелим. Тук също извадихме два ствола на 4 метра с връзване, което е доста голямо натварване на системата. Ето го диаметъра. Диаметъра е голям. Моето педа е 25 см. Значи 75 см някъде.